кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Отложен във времето ще бъде стартът на състезанието по планинско бягане и колоездене, организирано от клуб Bella Extreme Петрич. Тази година е неговото девето издание. Мероприятието нашето ще бъде отложено. Датата още не сме уточнили, но ще гледаме благодарение на вашата медия да получат информация участниците. Имаше записани деца от Млад планинар, други участници от страната, но ще се съобразиме с мероприятието на Офроуд Петрич, понеже то няма как да се съчетае част от трасето на нашето състезание и се засича с състезанието Офроуд Петрич и ще управителния съвет ще реши точно коя дата ще се определи, но този уикенд няма да е, за да може безопасно да мине техното състезание и да не се засичат колоездачи, бегачи с джипове, защото това скрие много големи рискове. Имате ли притеснения за трасетата? Ако се случи така, че не сме запознати с маршрута на офроуд трасетата, но ако се дублират с част от вашите? Ние говорихме с организатора на Офроуд Петрич събитието и доста от има възлови точки, които се засичат с маршрута на джиповете, които ще са в планина Белайца. Една от тези пресечни точки, най-опасна е местността Халката, където отдолу от Ръждак идват бегачи, пък от заставата, бившата военна застава на Ръждак, идват колоездачи, а пък на същото място джиповете слизат към село Ръждак и просто е невъзможно да се случат двете събития в един и същи уикенд. Трасетата ще ги прегледате ли след като приключи офроуд? След като... Вие бяхте на предварително? Ние бяхме на нашите трасета са огледани, но може да има някакви промени в трасето от джиповете, но съвместно с тях ще ги оправим и мисля, че няма да има проблеми. На определената по-късно от нас дата ще се състои и нашето събитие. Как ще определите като плюс за община Петрич, че в какъв аспект това, че има толкова активности спортни, като вие поставихте едно начало преди 9 години, нещо, което е различно? Ами доста стават събитията, щом като се засичат дати и трябва да се съобразяваме. Офроуд Петрич е за първа година, мото клубът в града пак и те имаха намерение този уикенд да открият сезона, наши състезания. Активностите стават все повече, което е радостно за нашата община и така трябва да е. От клуб за планинско колоездане и екстремни спортове Bella Extreme се надяват община Петрич да подкрепя спортните събития, защото така се популяризира района като подходяща дестинация за различни активности. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.